Вчера една майка ми зададе въпроса защо детето й продължава да боледува след като от една година приема суперхраните на Аквасорс. Много добър въпрос, нали? Може би всеки един от нас в някакъв момент си го е задавал. Така, и аз я помолих да си спомни какво беше състоянието на нейното дете преди тя да стане част от екипа ми в Аквасорс. Питах я защо детето й беше с диагноза бронхиална астма. Защо ежедневно приемаше лекарства, защо постоянно боледуваше и пиеше антибиотици. Попитах я защо лекаря не успя завинаги да го излекува след първия изпит антибиотик, сироп или капки за нос. Защо постоянно всъщност всеки месец се налагаше да пие отново и отново антибиотици, че понякога и по два един след друг, защото от първия не се повлияваше. И защо изобщо се стигна до тази диагноза? Всъщност отговорът е много прост, мили момичета. Децата продължават да боледуват, защото няма панацея. И не е измислено такова нещо, което след като го вземеш веднъж и после никога в живота си да не се разболяваш. Всъщност истината е, че детето на тази жена след едногодишен правилен прием на суперхраните вече не приема ежедневно лекарства, не се налага да използва помпичките за астмата и за една година не е изпило нито един антибиотик. Ама жената ме пита защо продължавало да се разболява. Ами сигурно, защото боледуването на телата ни е част от нашето съществуване като живи същества. Вие какво мислите? Ще се радвам да споделите и да пишете отдолу под видеото в коментар. Но сега искам да обърна внимание на това каква всъщност е разликата между приема на лекарствата и приема на суперхраните. Първо, лекарствата имат странични ефекти. В повечето случаи те не лекуват причината, а потискат симптомите. А освен страничните ефекти, те потискат и работата на имунната система. Но пък в някои случаи лекарствата са необходими и са животоспасяващи, тогава когато тялото по някаква причина не може да се справи само. Работата обаче е там, че в над 80% от случаите тялото може да се справи само. Той има всички механизми да го направи, ако разполага с нужните инструменти под формата на пробиотиците, омегите, витамините, минералите, антиоксидантите и така нататък. Ето това всъщност ни дават суперхраните. Те нямат странични ефекти, те хранят и чистят нашите клетки и потенцират действието на имунната ни система, като и помагат да се справи с здравословните предизвикателства. Не знам дали знаеш, но само след един изпит антибиотик нивото на здраве спада, защото антибиотика убива всички полезни бактерии в червата, които са в основата на добрия имунитет. Тоест, човек става по-податлив на вирусни или бактериални инфекции и обратното. Когато човек излезе от разболяването само с подкрепата на суперхраните, и това е напълно възможно с правилната комбинация и подходящите количества, тогава човек вдига нивото си на здраве и става по-устойчив и по-лесно се справя с следващото разболяване. Когато човек употребява суперхраните, той не спира да боледува, но времето за възстановяване е 2-3 дни вместо няколко седмици, например. Освен това, самата тежест на симптомите е различна, т.е. всичко минава доста по-леко и без усложнения. Също така и не е нужно да се товари организма, бъбриците и черния дроб с тежки медикаменти. И ако питаш своя личен лекар или педиатър, и той ще ти каже, че през боледуването се изгражда имунитета на всеки един човек. След всяко едно боледуване човек изгражда антитела, т.е. защита срещу съответния причинител. И това не е наказание, а естествен начин на приспособяване и адаптиране на организма ни към околната среда. Въпросът тук е не дали ти или детето ти ще боледувате, а въпросът е как ще се справите и как ще излизате от това боледуване.
Все още нашето тяло е една жива, силна и адаптивна система от тъкани и органи, които обаче все още се нуждаят от храна, от органични витамини и минерали, не от синтетични и не от химия. Освен това, емоциите. Емоциите са една огромна и съществена част от науката за здравето. И когато човек е спокоен и знае как и защо тялото му боледува, той много по-лесно и много по-бързо успява да възстанови баланса си. Ако наистина те интересува, искаш да разбереш защо детето ти боледува и как можеш да се справиш само с природните продукти на Aquasource, ми пиши или ми се убеди. Аз ще оставя, както винаги, телефона си за връзка под това видео. Желая на всички ни здраве и здрав разум. Всеки, който си задава правилните въпроси, ще намери и правилните отговори. Благодаря ви. До скоро!